Тази танкерна война, която се случва, нейните последствия са изключително опасни за Русия. Това ще постави Русия на ръба на съществуването. Това, което се случва с танкерите в открито море. Бившият народен депутат на Украйна от партията на регионите Олег Царев, който предаде своята страна, премина на страната на Русия и горещо подкрепяше така наречената СВО, сега вече не иска да воюва. Вместо призиви да се превземе Киев и да се свали киевският режим, Царев почти във всяко свое интервю се оплаква, че арестите на руски танкери нанасят силен удар на руския бюджет и че ако така продължи, самото съществуване на Русия може да се окаже под заплаха. А затова трябва спешно да се приключи с специалната военна операция. Тази танкерна война, която се случва, нейните последствия са изключително опасни за Русия. Ако сега има мир, тогава да, всичко се решава. Ако не, пред страната стои много сериозно предизвикателство. Трябва да се отговори по някакъв начин. Не може да не се отговори, защото ако падне външната търговия, това е катастрофа и за бюджета, и за възможностите за финансиране на специалната военна операция, и за възможността да се поддържа нормално ниво на живот. Това поставя Русия на ръба на съществуването заради това, което се случва с танкерите в открито море. Как така? През 2022 година те радостно крещяха, че ще вземат Киев за 3 дни и при това точно в тези дни, да, приблизително по същото време, когато до инвазията оставаше съвсем малко време. Помните, там цареше истинна еуфория. С какво самодоволство те, значи, в своите медии разказваха как ще разгромят Украйна. В случай, че с една ръка, как украинската армия няма да може да им окаже съпротива, как в Украйна никой няма да воюва с Русия, защото всички в ужас ще се разбягат. И ето, изминаха 4 години и Царев изведнъж казва, че някак си така се случи, че самото съществуване на Русия сега се оказа под заплаха. А как стигнахме до тук? Неплохо така повоювахме с Украйна, нали? Както обича да казва Владимир Владимирович, специалната военна операция върви по план. Уважаеми другари, искам да кажа, че специалната военна операция протича в строго съответствие с графика по план. Всички поставени задачи успешно се решават. За това, че последствията ще бъдат такива, предупреждаваха всички нормални хора. Ето, всички хора с някакви наченки на интелект, въобще просто здрав разум, образование, говореха очевидни, прости неща, които аз не знам къде още по-очевидни. Нали? Невъзможно е да воюваш с целия цивилизован свят, когато си зависим от него. Невъзможно е да воюваш, да влизаш в твърдо противопоставяне с държавите, на които продаваш, да, всичките си основни суровини, които имаш и от които купуваш всички технологии. Няма да има друг резултат. Това ще бъде колосален удар по Русия. Не си струва, не си струва завладяването на някакви руини на миньорски градове в Донбас. Такива страшни загуби, които Русия ще понесе заради санкциите, заради разрива на търговските връзки, заради войната. За какво говорите? Защо да губим бъдещето? Да жертваме своите перспективи, да жертваме пазарите, да жертваме възможностите за своя бизнес. За какво? За да завладеем Донбас. Вие какво? Какъв Донбас? За да завладеят Красни Луч, там да унищожат, да загубят своите там северни потоци, да загубят тръбопроводите, да загубят европейските пазари, това е тотално безумие. Но така мислеха и говореха всякакви нормални хора, което по принцип винаги беше очевидно. А ето такива като Олег Царев, значи всякакви упорити имперци, там обсебени от война и насилие мракобеси, които много обичаха идеите на руския фашизъм, те значи смятаха, че това всичко е глупост и продължаваха да призовават към война, продължаваха да пропагандират войната, разказвайки, че значи Русия с Украйна бързо ще се справи, нищо лошо няма да се случи. Както се казва, сега можем да видим кой е бил прав, до какво всичко доведе. Сега същите тези хора, които призоваваха към война, сега те скимтят, че как стана така? Русия се оказа на ръба на краха. Представяте ли си, това беше лоша идея да воюваш с целия западен свят. А те, оказва се, могат и нашите танкери да отнемат и да спрат да купуват нашия петрол и газ.
А откъде тогава да се вземат парички? Ой, нещо самото съществуване на Русия се оказа под заплаха. Сега те вече призовават да се приключи войната. И куда само изчезна цялата предишна воинственост. Освен това, вижте, стигна се до там, че сега те вече не призовават да съдят Зеленски и да го подлагат на някакви страшни наказания, а призовават да се договорят с него и да удовлетворят неговите интереси. В политиката много често се договарят и Зеленски знае, че все още има възможност, докато все още има възможност да договори своите условия за пенсиониране. Винаги е по-лесно да се пожертва един, там да се удовлетворят интересите на един Зеленски, но там десетки хиляди хора ще се спасят и няма да загинат нито от едната, нито от другата страна. Така че политиката е цинично нещо. О, вижте, вече и хората им станаха изведнъж жалки. Казват, по-добре е да се запазят животите и да се удовлетворят интересите на Зеленски, отколкото да се положат още десетки хиляди хора и да се продължи войната с Зеленски. То, разбира се, така е. То, разбира се, е логично, но това е за всеки нормален човек. А на тях през предишните години не им пукаше за човешките животи. Не им пукаше за живота на собствените им военни. Те там по 20 000 военни жертваха само за да завладеят руините на някаква Авдеевка, което от гледна точка на всеки нормален и разумен човек е абсолютна лудост. Защото всички разбират, че никаква Авдеевка не е нужна на Русия, още по-малко разрушена Авдеевка наистина не е нужна и не си струва да убиваш 20 000 свои военни за Авдеевка. Това е глупост, че може да се построят в Русия 5 такива Авдеевки за същите пари, да, и с много по-малки загуби като че ли. Но преди, въпреки това, по някаква причина това не ги е интересувало, да, че загиват хора, загиват техните военни, такова количество загуби и на всичко това беше напълно безразлично, никой не се съобразяваше с това. А сега, когато трябва да се оправдае провалът, да, когато на всички е ясно, че това нахлуване в Украйна се провали, че е някакъв позор, че не се получава да се победи, трябва да се измисли някакъв благороден предлог, да, за да се каже, ето в някаква изгодна светлина да се представи, че не се получи, да, защо не се получи. Идея. Да, трябва да кажем, че съжаляваме хората, че всичко това е за да запазим живота на руските военни. Като че ли 400 000 загинаха, не се притесняваха за живота им, а сега изведнъж под такъв благороден предлог може да се оправдае провалът. Това, за което говори Царев, всъщност, разбира се, е признание за провал. Да, т.е. с каквото и да се опитват да го оправдаят сега, както и да се опитват да го облекат в някаква благородна обвивка, без съмнение. Разбира се, това е оправдание за провал. Т.е. това нахлуване в Украйна завърши с грандиозен позор. Фактически има признание, да, ние го чуваме, ето го пред нас, че санкциите се оказаха ефективни. Помните, те също лъжеха, разказваха, че да, на нас не ни пука, да, на Русия всичко е без значение. Можем да воюваме вечно. Никакви санкции няма да ни навредят. Сега вижте как заплакаха, нали? Вече там същия Царев разказва, че това е краят удар по нашия бюджет, че ако така продължи, няма да има с какво да се воюва, т.е. няма да има пари за СВОВС. Чувате ли? Да, той го казва. Няма да има пари за поддържане на жизнения стандарт в Русия, затова трябва спешно да се спре. Това е признание, че санкциите работят. Това е признание, че между другото бих показал този отказ, клип като доказателство, че трябва да се засилят. Помня, когато преди няколко месеца Съединените щати въведоха санкции срещу Русия, а в Русия на ръководството на Русия, там Лавров, по-моему, или някой каза, че мол да нам се равно въвеждайте тези санкции срещу Лукойл, Роснефт, Рубио така иронично каза, но ще видим след няколко месеца дали ще ви повлияе или не, но така, с такава ирония, да. И ето сега виждаме, че да, оказва се, че изчисленията на Рубио се оказаха абсолютно верни. Той точно знаеше за какво говори, защото виждаме, че вече Олег Царев тук се ядосва, нервничи и признава, че санкциите удрят Русия, удрят колосално и че Русия трябва спешно да бяга и да се договаря. За какво говори това? За това, че разбира се, санкциите трябва само да се засилват, тъй като щом това работи и щом те вече са в паника, трябва да се натиска върху тях още и още повече.
И в края на това, значи, нахлуване в Украйна, което започна като невероятно, значи, самодоволно такова нахлуване, това като демонстрация на своето величие, своята мощ, ние типа сега ще влезем на всички, ще покажем, да завършва всичко това абсолютно с някакво срамно, значи, вече скимтене, такова мрънкане. В руските медии, да, където те с директен текст казват, че сега вече нека да приключим с всичко това и да побързаме да се договаряме с същия този проклет Запад, да, с който воювахме, тук разказвахме няколко години, че там всички са такива, значи, негодници, трябва да ги сравним с земята и така нататък. Сега вече чувате какви викове, че моля, трябва спешно да бягаме натам, да бягаме към този проклет Запад, само и само да купуват от нас петрол. Купуват, значи да спрат да арестуват тези танкери, купуваха нефт от танкери, купуваха руски газ, за да може някак да се преживее, някак да се финансира тази разорена руска икономика, която беше разорена, да, която буквално остана разорена заради тези безумни шизофренични идеи на Владимир Путин и зет шизофрениците, руските имперци, които подкрепяха неговите завоевателни планове. Тоест, всичко завършва с това, че сега ще тичат и ще умоляват проклетия Запад да продължи да купува руските суровини. Според мен нищо по-смешно, по-позорно и по-унизително не може да се измисли. Всичко това се случва, както виждаме, точно пред очите ни. Приятели, споделяйте тази информация, моля, разпространявайте това видео. Това е много важно за разбирането на случващото се и, разбира се, абонирайте се за канала. Това също е много важно.